повече от БНТ. Господин Гълков, доволни ли сте от представянето на отбора в днешния бой? Днеска не мога да бъда доволен. Но въпреки това имахме, нашата идея беше да играем офанзивен футбол, да пресираме в противната половина, което се получи доста добре. 15-20 минути играхме правилно и имахме и положение, което можехме да отбележим гол. И пак на фона на това, че имаме много млади футболисти, се получи отново тая индивидуална грешка в средата на терена, която е абсолютно излишна, която коментираме и говорим вече почти цял сезон, да ги избягваме тези елементарни грешки, защото когато се правят грешки, се допускат и голови. Но мисля, че контролирахме изцяло мача, даже те си кажа, на моменти трудно изнасяш топката. Проблема беше, че ни контрола на топката при нас не беше така, както в последния матч и така, както в последните матчови. Не знам на какво се дължи това. Може би и на психическа умора. Но, пак казвам, ни вкарахме вълка сами в кошарата. След това ЦСКА са с опитни футболисти, нищо, че имат много проблеми. Всички са опитни футболисти, успяха да използват тая грешка, да вземат психологическо предимство. И моите млади футболисти трябваше да се борят два пъти повече. Така че имаме много още какво да учим. Имаме много какво да учим. Въпросът е, че днешния мач може да завърши по други начин, но в края на краищата станало и така, както и станало. Затваряме страницата на тая година и сега трябва да починем и да търсим надграждани другата година на всички елементи, които до този момент не се получавах както трябва. Моята равносметка е, въпреки че днес загубихме мача, долу-горе позитивна. От момента, който ни дадохме като тренерски щаб, станаха доста промени и от играчи, и така доста млади футболисти вкарахме в отбора, дадахме възможност да добият опит, да играят, той, което не в много места се случва. И когато имаш млади футболист, трябва да знаеш, че понякога вървят и се случват нещата много бързо, понякога има и спад в играта. Трябва да сме търпеливи. Ни бяхме търпеливи и на фона на това търпение и успяхме да постигнем и тези резултати, които постигнахме. Днеска, както станахме четвърти, така може да бъдем и втори, но края на краищата сезона завърши и трябва да го анализираме по най-добрия начин и да коригираме всички други неща, които не сме правили добре. Господин Балоков, правите ли тънки сметки? Защото утре лицензионната комисия каже, че отнема лиценз. Вие сте аут от Европа. Не правим никакви тънки сметки. Официално все още нищо не е казано. Нека да изчакаме да видим. Ни, което можахме да направим с този млад отбор, го направихме. От сега нататък ще видим утре, като се изкажат. План Б, ако утре кажат, локомотив няма лиценз, защото ви отидете в Европа. И кажеш, че... Какъв план Б да имаме? Не. В смисъл? Селекция или... Ние без значение дали ще играем в Европа или няма да играем. За сега, поне това аз знам, ще играем в Европа. Ако случайно не играем, пак трябва да правим селекция. Така че селекцията си я правим доста отдавна. И въпрос на време, за да разберете евентуално какви футболисти ще привлечем. Господин Балоков, така като ви слушам внимателно момента, оставате сигурност начало на ритък с това, да се наясам с това. Имате ли разговор за господин Гарчев на тази тема? Всичко окей ли е? И има ли вече някой, който напусна със сигурност? Не мога да ви кажа нищо по тая тема, тъй като все още предстои някои неща да се уточняват и с едното и с другото, така че в близко бъдеще ще стане ясно.
Господин Бълков, в последните дни се заговори за евентуално обединение между Литекс и ЦСКА. Какво мислите по този въпрос и имате ли повече яснота от това, което виждате? Нямам повече яснота. Това са въпроси, които не засягат спортно-техническите неща, за които аз съм на кормилото на Литекс. Така че по този въпрос също не мога да ви кажа нищо различно от това, което ви сте писали или не сме чели. Нямам други информации. Като допълнение на колегата, как приемате всички тези информации за сливане между Литекс и ЦСКА? Може да четавате начало? Но аз по принцип съм човек, който приемам нещата, когато станат. Спекулации малко ме интересуват, така че за сега не мога да ви кажа как мога да приема нещо, което е спекулация в публично пространство. Накрая публиката ви изпрати с ръкопляска на малко треньори. Как ви изпрашват? Какво сказахте с Любо Пенев? Еми, ние с Любо винаги сме имали много добри отношения. Спорта е спорт. Един би, други пада. Така че живота продължава. Поздравихме се. Аз го поздравих за победата. Преди матча си пожелахме успех. Нормалните неща, които си казват треньорите преди матча. Стойчо Стоилов нарече изминалия двобой без значение. Предвид сегашния продукт с лиценза на Локомотив София. И как бихте коментирали това? Ами той в действителност, ако нали, това, което ние имаме като информация, Локомотив и ЦСКА не вземат лиценз, действително си без значение, но аз като треньор и ни като клуб искаме да се представим по най-добрия начин и ако може да победим. Но ви знаете, че в такива моменти, като и последен матч, има доста психологическа умора. Но аз като заряд и желание съм доволен, пак искам да кажа от футболистите. Просто нали, те допускат такива наивни грешки, които допускат почти всички млади футболисти. И ние с тях трябва да имаме търпение, за да може да ги коригираме тези грешки. Еми, аз съм определено доволен от бързото попиване на схема и концепция на игра, която искахме да внедрим. Моите футболисти се опитаха да постигнат идеите и нещата, които ние като тренерски щаб им давахме като информация и в повечето срещи се получи. Видяхте и днеска искахме да играем абсолютна преса в противната половина, както от първата, може би, до последната минута се опитахме да го правим. Трябва просто време, за да може да се синхронизират всички тези неща и за да може по време на игра те просто да имат по-голямо самочувствие, да притежават по-дълго топката, да имат контрол на топката. Това ни липсваше днеска. Ние имахме доста пътя топката, особено през първото по време, но много бързо я губих. И тези неща трябва да ги коригираме за бъдеще. Но пак, както казвам, ние не сме един опитен, зрял отбор. Да? Ние сме един много млад отбор, който така или иначе му трябва време да се развие.